Вълко, Вълко! Навистина ли Кепайгя втор сателит? Да, Кепайгя. Вълко, Вълко! А защо викаят дека ке я погоди Македония? Сега ке ти покаже Вълкот защо трябва да я погоди. Ја излези коле право на тераса и на влажнија го цемата раса. Не крши атер погледни доле, еби не тивко рамно ти поле. Стоп, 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 прекрати музика, чекай. Дай сега другата сцена. Ма излези, моме, право на тераса и поздравија простата маса. Направи скандал, тикай бате фуле. Покакай ЕУ, ич да не ти чуе. Еве сега видија и третата причина. Излези бранче ти на тераса и подигни го народот да гласа. Камо народ, народ бранче бега, само еден песа и тој се спрема. Вълко, Вълко! Вълко, Вълко! А кай пан на сателитот? Ну, сателит! Ну, погоди!